Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро, това са новините по света и у нас в 9 часа. Започваме с новина от последните минути. Тежка катастрофа е станала тази сутрин на магистрала Тракия край Вакарел в посока София. Ударили са се лек автомобил и тир. В момента движението е спряно. От МВР съобщиха, че по първоначална информация има един пострадал, а наш екип пътува към мястото на инцидента. Очаквайте подробности на сайта ни, както и в обедните новини. А иначе, осложнена остава обстановката с пожарите в Югозападна България. Продължава борбата с огъня между Симитлийското село Сенокос и Стара Кресна. Пожарът е низов и навлезе в гора в трудно достъпна местност. Очаква се в борбата с огъня и днес да се включат двата самолета от Швеция. В Сенокос е Десислава Малинова. Деси, здравей! Здравейте! Над село Сенокос продължава да гори пожара и към момента той е низов, но гори на три отделни горски огнища, което затруднява работата на пожарникарите и горските служители, които цяла нощ бяха на терен. Повече от 70 са горските служители от държавните горски стопанства и регионалната дирекция по горите. 35 пожарникари на терен, 11 противопожарни автомобила. Вече 25 доброволци се включиха. Още толкова очакват тук да получат инструкции, но както вече знаете и вие, доста труден е терена, няма как да се включи верижна техника, затова и към момента се очаква отново да дойде, както вчера, хеликоптерът от авиобаза Крумово, както се очаква и тук на терен да дойдат и двата самолета помощ от Швеция. На място има и логистичен център, за да се реагира своевременно и ето какво каза областния още. Пожара е низов към момента, може би благодарение на нощните температури и ниското атмосферно налягане, което е свалило пожара долу ниско. Лошото е, че тук терена е изключително труден, изключително пресечен, което не ни дава възможност да вкарам верижна техника, с която да се направят просеки, за да може пожара да бъде ограничен. Работи се само с служители на горското, с служители на пожарната и разбира се и доброволци, които координират своето действие с служителите на пожарната. Но към момента не може да кажем, че пожарът е локализиран. Хубавото е, че той се разпространява нагоре към Билото, далече от малките населени места, които са в близост. А пожарът в община Струмяни между селата Цапарево и Кърпелево също все още не е локализиран. Все още има две активни огнища. Вчера имаше изгледи за локализиране на огнената стихия, но вечерта огнят отново се превърна от низов във върхов заради вятъра в района. В този район има възможност да се работи с верижна техника и се правят просеки, за да се спре разпространението на огъня. Няма опасност за населените места. Вечерта след 10 часа включихме в помощ тежката техника, която е един булдозер от 50 тона, който продължи да прави противопожарни ивици и просеки. В готовност сме както и преди, ако има проблем да бъдат евакуирани, за момента въобще не говорим за възможност и опасност от пожар и евакуация. Пловдивчани да затворят прозорците си, а хората с здравословни проблеми и бременните да не излизат навън. Това препоръчаха от РЗИ и Пловдив заради задушливата миризма и дим над града тази сутрин. Пушекът от пожара на сметището край село Целопица е донесен от вятъра, който смени посоката си рано тази сутрин. Както ви съобщихме, станцията на екоинспекторите отчела завишаване на фините прахови частици във въздуха, но всички други показатели са в норма. Три екипа на пожарната цяла нощ останаха да дежурят на сметището в село Целопица. Четвърти ден продължават разговорите в търсене на подкрепа на правителство с третия мандат. Денят започва Станислав Балабанов, заместник-председател на парламентарната група на Има такъв народ, заяви, че едно експертно правителство може да извади България от политическото безвремие. Каза и, че от Има такъв народ се опитват да разговарят нормално с колегите си в парламента, както и, че нищо не е изгубено. Балабанов категорично отсече и, че вярва, че може да се състави правителство. Си питаме кога е датата на следващите предсрочни избори, е неуважително към българските граждани. Има такъв народ, предполагам, че виждате в последните дни, пред очите на всички, се опитва да даде алтернатива и възможност
и да види има ли в 50-тия парламент държавници, въпреки партийните различия, въпреки личностните противоречия, има ли хора, които могат да седнат и да работят по конкретна програма? Още новини гледайте в 12 на обяд. Сега следва прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Приятен ден от мен! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.